Образователният стан от София, от Добрич към Варна, Добрич, Варна, София. 50 години имате от пете фамилии, честно. 20 години средно образование, 10 години пенсионна възраст, 80 години, което гарантира държавата. Относно финансова гледна точка, зависи как сте живели за 100 години, да е честно. Това, което мога да кажа, това е самата истина, приемете го за реалност. Масо паднаха под 70 и под 60 години смъртността, защото бихте родителите си и се оправдавате по всякакъв начин и много голяма неграмотност. Още един 100 трилиона долара през моите банки, през моята банка образователната в Ню Йорк и още 100 трилиона долара за Европейския съюз и за Евразийския съюз, защото съм нерочански шеф и кандидат служител за основен доход. Дохода ми е, тази сега ще ви кажа, то доста смешно. 1500 лева чисто плюс бонус, 1500 паунда, евро, долара плюс бонус. Това е включвам и найем, защото нали, не всеки има с различни възможности при дадена ситуация. Но продължавам да ви кажа за пътна безопасност. Относно инвестиционния фонд 3,3 трилиона долара за 3300 години, за 6-те кръста, които се носят от ляво дясно, 6-те няма го види, защото е на национална сигурност правил на новите. Глата ми е гарантирана. Относно Министерството на отбраната 3,3 трилиона долара, Министерството на вътрешните работи 3,3 трилиона долара. Всяко министерство по 3,3 трилиона долара. Относно филма 303 хиляди, като трябва да има по-здравословен живот. Същите числа и за общината, и за бизнеса също, какво съм казал. Това, което не съвя, защото е елементарно, съжалявам, относно договорите, това е национална сигурност, стига, защото се плаща разликата. И не идете наглетявайте напрежение, защото парите тук що бяха прехвърлени през инвестиционната ми банка, образователната, в Нюрчанска световна банка, в страната на България. И не по този начин го казвам, доста пари станаха. Ще ви кажа за какво са парите обаче. 3300 години, нарочно за филма 3300, за първото и второто. За 110 години да се стигне поне на 10% столетниците и щастието на хората на 110%. Затова го правя и за моето щастие. Но какво съм казал, това е за поправката, че си намирате оправдания. За просенето винаги не може да носи отговорност от СДС, от БСП, НДСВ бившите. Както критикувам политическа партия ВОЛ, че има политическа поръчка срещу мене, като член. Не е много неудобно и като НФСБ, като член и бивш за всяко нещо. Ви буквално научихте децата, през студентите 5 години ми филтрирахте 25 години назад, спрямо възрастта им, спрямо проценти в мозъка им. Много се извинявам, просто не са неудобно. Вие не ги карате как да бъде щастлив. Аз съм облечен по нюрчански български стан, социално, финансово, икономическо, образователно. Затова гледам по този начин, защото ми е неудобно. И не е за показ. Има нещо, което лично трябва как собственик представител за моята организация. И няма човек, който копия какво копия. Копия е, за пример, за подражание, корено различно. Но за възпитанието аз съм блъжен, като ме чуят от шоу да спрат, да му слушам телевизора, му смърт телевизора на някакъв човек в мозъка му, спрям уредбата му и с телефона му. Но по случая моята инвестиция за производство на едро 4 бяла техника, която съм казал, много четахте, пишете да пишете нещо ясно и точно, да се оплакате като нормални хора, да се тръсте правата, да имате самочувствие. Казвам го по този начин, защото и моето облекло от социално министерство, вижте как съм облечен. Просто да бъдат санкционирани всички български производители, които купуват едни ефтини стоки, да купуваме за българския Windows, за всяко нещо. Отделно електричеството, топлификация, шилометър, влияе това нещо и на дрехите. Това е. Глоба, 30-40% от какво съм казал, глоба, директно, с прехвърлянето в парите. Глоба 30-40%, нула. Разликата, имиджа на България, и баланса. Какво съм казал? За 3300 години инвестирам, аз съм гарантирал за 330 години. Моята фамилия от един човек и не искам да падете толкова ниско. Това е. Аз съм хрецо дук. Не съм луд или кукол. Така, допълнително за Министерството на образованието и културата 1 трилион долара, разграфисан за 100 години, живот и здраве на всеки българин, за разликата. Плюс още 300 милиарда долара в
директно. И това е защото като генерал майор командир координатор се оплаквам. От път на безопасност. По какъв начин? Еми, след като те се убиват помежду си с действия си чина, аз от според заслуги какво съм направил, защото само това, което ми е получен, съм дали. Отговор е достатъчно за уважение. И сила си използвали семейства за пример за подражание спрямо служител, пенсионер до генералски чин и да местите бизнеса, като се неграмотни относно много тежко. Аз при мен не е проблем. Проблем не е проблем. Това е освен инвестиционен фонд. Смесен тип новина и критика. Жалба, оплакване, инвестиционен фонд, инвестиция, реални финансови средства, кръг на нула, защото е точно. Оплакване, проект, който трябва да бъде реализиран в рамките на една година по най-бързен начин. И нарушение на човешки права. Общо международно на българите. Разликата, по-големи компенсации и увеличаване на доходи спрямо членство. Относно, извинявам се, мързела и в нашия, и в на всеки квартал има бардаци, защото ви неудобно да вземете четката, да напишете проектите, да се освежат всички типове строителства, поне за една, за от една до 5 години. По проекти, по правилен начин, така е за Европейския съюз, извън Европейския съюз и Евразийския съюз и Нью-Йорк. Това ми остава удоволствие, защото ме гнус. Това е. Относно решетки вирус, чел вирус, крейзи вирус, социал вирус, дед вирус и асфалт вирус. Мисля, че на английски може да се казва строителен вирус и образователен вирус. Е достатъчно от антидот вирус, които ги блокирах или па завигнах за територията на България. От контекста, който съм казал това нещо, е достатъчно. Нема заплашвайте с Министерството на отбраната, с Министерството на вътрешните работи, защото съм се доказал, че е нормално. Но относно хора да го правят това нещо, ами аз имам една карта, която си плащам, съм я разделил на за 5 долара, по 2,5 долара и 5 милиона долара ми е часовника. Отляво, дясно 10 милиона долара, 20 милиона лева ми са 2 часовника, които струват 20 лева. Може и 5 лева да струват по 2 лева и половина. Това го казвам да цените времето. Благодаря за вниманието. Всичко добро. Томсън, относно договорите енергийните, националната сигурност е засегната, която е много правилно, но да се признаят управляващите, че да, плащаме разходната форма да съществува държавата и да може да има баланс в сектор сигурност, пата безопасност, което е съвсем нормално. По този начин давам отговор на бивши колеги от Демократ за силна България, част от СДС, от ГЕРБ, пак част от НДСВ, от пътна безопасност и отговор относно фирмите с карти, относно европроекти и проектоинвестиционни фондове, че трябва малко да се намалят приказките и да бъде направена забележка за молбата ми. И това е хора, които са действащи. Това от моята медия, от другите медии, те са по-силни, по-големи. Колегите международно и гостите там. Аз малко по-късно, за съжалост при мен е малко по-различно, по друг начин съм организирал моята организация. По никакъв начин не съм зле поставил труда на хората, защото знам как мозъчно и психологически хората се трудят едно и също. Опитам се просто други с оплакванията по 1 милион долара от утре. Всеки път ще оплакам за едно и също на територията на България, копия към Европейския съюз, Евразийския съюз и Нью-Йорк общо международно. И сега обаждам ми струва 100 милиона долара за това, което съм казал, да се оправя ситуацията. Благодаря за вниманието по този начин и относно бюджетите на брутен вътрешен продукт. Надявам се да се променят с 50%, 100% отгоре. Мисля, че е нормално. Различни заедно, да живеем по-дълго и по-щастливо. Благодаря за вниманието, относно уважението. Спазвал съм дистанция психологически, спрямо еманципацията за величие. По-добре драскайте си в моето предложение, по-добре да драскате с видеоклипове, с музика. Още 100 билиона долара за рисуването. За Нью-Йорк. Какво съм казал, да не могат да рисуват, в интернет да рисувате и по този начин с музика дори можете да допренесете, да изкарате допълнителен доход. Благодаря за вниманието.